Ама ти нека си. Па дека кажеш точно, за да знаят. Айде кърнувай. Ще го видя сега, бързо време не знам. Не, тук, де се гледа? Той. Майко, О, рефлектори, да те починят. Не рефлекторите, тук са. Знаете, че имам помощническа сила? Не, рано започвам.
어디지? Čekaj, čekaj. Evo, zaključki više. Има ист. Рано.